какво става, пичуе? Снимам така влога. Влог номер 3. Много че Петко. Нещо покарам тук. Добре, патики. Ето това е колелото. От тук падна на ръкавица. Ето е Genesis. Не е цено. Какво правиш, бе? Изша. Мам, стоп! Скъсан си! Скъсан си, човек! Как ще минеш те на стоп, е? Чиста ли камерата, е? Какво? Снимам, ай, снимам. Не, бе, чиста ли, бе? Не, бе, чиста. В момента на влизане в зона с 5 км в час трябва да намалим, дори дали ще успеем! Да минем отгоре! Ела отгоре, ела отгоре! Как ти цой кошва стига? Снимаме! Чакай още една. Ете, ете. Да направим по... Да най-сетне сега снимаме. Хареса я.